Святи Исусе Христе, святи Отче наш, святи Боже мой, святи Исусе Христе, святи Отче наш, святи Боже мой. Ти благославиш ме в живота, Твоите рани исцелен съм, Ти помаза ме с миром. Ти благославиш ме в живота, в Твоите рани исцелен съм, Ти помаза ме с миром. Живот, пълен си с любов, свят си Боже мой. С обич, мъдрост и живот, пълен си с любов, свят си Боже мой. Ти благославиш ме в живота, в Твоите рани исцелен съм, Ти помаза ме с миром. Ти благославиш ме в живота, в Твоите рани исцелен съм, Ти помаза ме с миром. Благославиш ме в живота, в Твоите рани исцелен съм, Ти помаза ме с миром. Ти благославиш ме в живота, в Твоите рани изцелен съм, Ти помаза ме с миром. Свят, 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 свят си Боже мой. Свят, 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 свят си Боже мой. Свят, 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 свят си Боже мой. Свят, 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 свят си Боже мой. Искам да обичам като
Мир, радост и любов да царят в дома ти. Мир, радост и любов. Добре дошли. Аз много малко тата Бог да ви даде в изобилие. Амин. Бог да ви повръща. Стина да доми. Амин. Амин. Да сте живи, здрави, да дочекате внуците от работа. Да се напали. Добре дошъл. Това дека бутилите. Добре дошъл. Бог да те благослови. Постарала се. Да сте живи, здрави. Аз се познах. Знали сте? Една сте. Една сте не така знам. Добре дошли. Бог да те благослови, Мас. Това се вървя по въхението. Добре дошли. Вади в добро, Господа. Дайте да ме напои. Амин. Ще си направи един етаж от добро. Я те отвори. Те порно. Добре дошли, добре дошли. Нов дом, честити, благословен ден, път с мир, с любов. Амин. Добре дошли, добре дошли. Да се радват.
пази, и ти ще бъдеш силен, той ще те води. Всякога ще носиш задължението ти, той ще те пази. Твоята светлина е моята душа и тя ме води в небесата. И мрачен ден ти си до мене и ме утешаваш и благославяш. Се радвам от времената, пейте с нас, с честен глас и нека се радвам на нас. Пейте с нас, с честен глас и нека се радвам на нас. Не се поправиш през последните дни, знай, ще чуеш ясно къвица говори. Знай, ще чуеш ясно къвица говори. Последно време не заравяйте, но талантите си преумножавайте. Но талантите си преумножавайте. Последно време не заравяйте, но талантите си преумножавайте. Но талантите си И сега от Боги и Анелия един поздрав за новодомците. Да бъдат много в изобилие благословени, да бъдат живи, здрави и винаги близо до Господа. Нека слезне святия ти дух, да изпълни мен съвестено, да прелива вътре мен любовта ти. Нека слезне святия ти дух, да изпълни мен съвестено, да прелива вътре мен любовта ти. Отварям сърцето си,
brate Isuse, da gori za vinagi. Thank you.
пътята те, цари Господа. Добър вечер. Ей, чувствам се като на сватба. Господа ви благослови и благословен да бъде Господ Царя Всемогъщия, който ни прави да благоуспяваме, амин. Който ни дава храна за душите, амин. Храна за телата, амин. Който благославя живота ни, амин. Да каже църквата, стига сте яли. Господ, който прави невъзможните неща, защото Неговите милости и Неговите вярности да минават нашето очакване. От името на това младо семейство искам да ви кажа добре сте дошли. И понеже тук има доста пастири, доста служители, искам след малко да ви помоля да се помолим за тях и да ги благословим. Стефчо, снежи, елате пред мен. Ей така да ви гледат всичките, обърнете се натам. Как сте, млади хора? Не разбрах? Много добре. Добре ли си? Да, благодаря на Бога. Знаете ли, Стефчо ви каза нещо, което ме зарадва, когато дойдох. Нещо, което направи сърцето ми да скача. Казва, брат Сашо, Господ ни е дал повече, отколкото ние сме се молили. Господ ни е дал повече, отколкото ние сме искали. Ние мечтахме за една стая. Господ ни е дал 4 горе, 4 долу. Господ е разширил пределите ни и ни е направил да се радваме в Него. Амин. Млади хора, искам да ви кажа нещо много важно. Кога къщата става дом? Снежи, кога? Стефчо, кога? Супер! Тая тухла, тоя бетон, брат Алекси, това желязо, тая къща, тая постройка става дом, когато има любов. И нещо много, много важно, когато Господ дойде вътре. Айде намалете това ехо, да не съм като на сватба. Алелуя. Дръжте още малко, вие сте главните. Добре ли сме, Давид? Алелуя. Няма проблеми, така може. Ако не можете, не се притеснявайте. Вижте. Библията казва нещо много важно. Казва, че влез във вътрешната си стаичка и поискай в тайно и Господ ще ти даде на яве. Кога тая къща става дом? Когато влезеш във вътрешната си стаичка. И така ви благославям, млади хора. Така се моля за вас. Да намерите място, което да наречете вътрешната стаичка. Да намерите място, в което да срещате Господ. Защото всички тук сме вярващи хора. Амин, така ли е? Обаче правим една голяма грешка. Оставяме Господ в църквата и никога не го взимаме в домовете си. И после, защо това, защо онова? Вземете си Господ в къщи и вие не затваряте вратата за Святия Дух. Защото това е дом, който Господ ви е благословил да имате. Амин. И нека да ви кажа нещо много важно. Къща не се прави с пари, Стефчо. Нито с много пари, Снеже. И с мерак не става. Къща се прави само тогава, когато Господ е казал: благословени да бъдете и аз съм Господ, който воювам за вас. Библията казва, че всяко благословение идва от Господа, Царя на царете. Нека да ви кажа нещо много важно за вас, двамата. И искам да го запомните от мене и да го спазвате. Вярвате ли в благословението, млади хора? Снежа, вярваш? Искам да чуя. Да. Да, Стефчо, вярваш ли? Знаеш ли как минава благословението? Ето тук вънка има една вада. Отиваш и си взимаш една кофа. Благословението минава през тебе. Човече Божий, ти си главата на този дом. Когато Господ благославя тебе, благословението идва от Него, минава през тебе, отива през Него. И всичко това отива в този дом. Ако ти главата не си наред, няма как да дойде благословение. Винаги изпитвай сърцето си, изпитвай пътищата си и знай, че Господ е ония, който те благослави, и Господ е ония, който воюва за тебе. Искам да ти кажа нещо, сестро.
Библията казва, че добрата съпруга и добрата жена съгражда дома си, а бърлявата го съсипва. Ти не си така. Ти си добра съпруга. Ти си добра майка. Ти си дете на обещание, ти си дете на служител. И Господ е Господ от поколение в поколение. Амин. И вярвам, че ония Господ, който благослови сестра Тинка. Амин. Благославя всички вас. Благославя внуците. Благославя от внуци, правнуци. Защото Той е Господ, който гледа през поколенията. И тая вечер, за да не съм голословен и за да не се превръщаме в църква, да ви накарам да плачете, а напротив трябва да се смееме, позволете ми да прочета няколко неща, които Соломон каза на своя Господ. Чуйте какво казва Библията. Вие сте слушали това слово. Господи Боже Израелев, няма на небето и на земята Господ подобен на Тебе, който пазиш завет и милост към слугите си. Амин. Които ходят пред Тебе с цялото си сърце. Амин. Айде да ви чуя. Които си изпълнил и думите, които си изпълнил към слугата си Давида баща ми, и това, което си му обещал, да, това, което си говорил с устата си, него си свършил с ръката си, както се вижда днес. Сега, Господи Боже Израелев, изпълни към слугата си онова, което си ми обещал. Като си рекал, няма да липсва мъж да седи пред мен на Израелевия престол. Сега проче, Господи Боже Израелев, нека се потвърди словото, което си говорил на слугата си Давида. Господ да ни благослови и да ни даде успех. Амин. Амин. Но пак погледни благосклонно към молитвата на слугата си и към молението му, Господи Боже мой, тъй, щото да послушаш вика и молитвата, с която слугата ти се моли пред Тебе, за да бъдат очите ти денен и нощен отворени към Тоя дом. Амин. И към местото, за което си казал, че ще настаниш името си там, за да слушаш молитва, с която слугата ти ще се моли. Брати и сестри, църквата става Божий дом тогава, когато Господ настани името си там. Иначе е само тухлички, бетончета. Домът става Божий дом тогава, когато Господ стои вътре. И когато Господ обитава на широко място в дома ни. Позволете ми само да ви прочета още малко, за да оставя и на братята, които след мен ще четат. Чуйте, млади хора, брат Айдене, чуйте всички. Псалм 127. Ако Господ Стефчо не се гради дома, напразно се тръзат зидарите. Ако Господ младежи не опази града, напразно ги стражарят. Безполезно е за вас да тичате много и да правите каквото и да е. Безполезно е да ставате рано, да лягате толкова скъсно и да ядете хляб на труда си, тъй като и в сън Господ ще ви дава. Амин. Амин на хора. Амин. Ето наследство от Господа са чедата и наградата от Него е плодът от утробата. Както са стрелите в ръката на силния, така са чедата на младостта. Пазе на ония човек, който е напълнил духа си с тях. Такива няма да се посрамят, когато говорят с неприятелите си в градската порта. И Псалм 128. Блажен всеки, който се бои от Господа и ходи в Неговите пътища, защото ще ядеш плода от труда на ръцете си. Амин, младежи. Айде. Блажени ще бъдете и ще благоуспявате. Амин. Жената Стефчо ще бъде като плодовита лоза сред дома ти. Амин. Чедата ти като маслинени младенци около трапезата ти. Амин. Ето така ще се благослови човекът, който се страхува и се бои от Господа. Амин. Дали можете да минете напред? Аз искам да помоля специално брат Румен, брат Емил, брат Алекси. Елате, брати, да благословиме тия млади хора. Защото нашата молитва струва повече от хиляди човешки благословения и дарения. Защото молитвата, която ние отправяме пред Господа, стои на това място като белег за Божиите милости и вярности. Нека да издигнем глас. Брат Найден, ела, на тебе ти се пада. Ти си баща. Искам да дам време за молитва на брат Емил Камбуров, пастир Емил Камбуров. Да ни водиш в молитва, брат. Заповядай. Брат Руере, да ги помажеш. Имаш ли масло? Ето моето знание, заповядай. Айде. Да. Вие деца имате ли? Децачичката, нека се. Айде, гледайте ги да се помолим и за тях.
Говорим за едно семейство. Фанете се така за ръчичка, ние ще ви заобиколиме така. Не се за ръчичка така. Така. Господи, в този ден издигаме Твоето име над всяко друго име в Тоя дом и Ти даваме цялата слава. Господи, в този дом признават Твоя авторитет и Твоята Божия сила и за това Те моля Твоето помазание, Господи, да дойде сега, Боже, и да допуснеш този дом и да бъде благословен. Аз вярвам, че този дом, Боже, е основан на канара и днес издигаме Твоето име в него. Боже мой, ние Те молим да го осветиш чрез кръвта си свята. Боже, да го изпълниш с духа си свят. И нека този дом да бъде осветен в името на Исус Христос. За Твоя слава, Татко. Боже, нека и този дом да бъде и молитвен дом. Нека това семейство да бъде семейство за пример. Нека да расте в името на нашия Господ Исус Христос към благоуспяване за Твоя слава и прослава. Всичко онова, което идва в този дом, нека да носи славата Господна. Нека да осъзнаят Твоето благословение и като го напълниш, Боже мой, да прелива, а като прелива да раздава и всичко да бъде за Твоя слава и за Твоя прослава. В името на Исус ние Ти благодариме. Амин, амин, амин. Добре, нека да пее хвалението. Иска ми се после брат Емил да сподели нещо. И брат Румен, и брат Алекси, понеже сме се уродили много в духа и в плътта. Амин. И тая вечер имаме да ги благославяме, брати, и повече, и повече, и повече. А вие къде си денете благословението, не знам, трябва да прелива. Амин. Амин, да пее. Къде да отида без Твоята милост, Исус от Назарет? Душата ми без Теб покой не намира, Ти си моя днес. Без Тебе новина и най-светлият е живота ми. Без Теб отговоря, ще падна, Господи. Без Тебе новина и най-светлият е живота ми. С Теб отговоря, ще стигна светлина. Къде да отида без Теб, Боже святи, без Твоята любов? Теб не намирам аз път в живота, Ти си моят лед. Къде да отида без Теб, Боже святи, без Твоята любов? Без Тебе намирам аз път в живота, Ти си моят Бог. Без Тебе новина и най-светлият е животът ми. Без Теб ако вървя, ще падна, Господи. Без Тебе новина и най-светлият е животът ми. С Теб ако вървя, ще стигна светлина. Винаги Ти да водиш, Ти да ръководиш на това. Така няма да липсва нищо на този дом, Бог мой. Сега съгласни толкова много хора, Боже, в едно съгласни за дома да бъде благословен и това семейство да църпи, Боже, да благославят Господ Исус, дори там, мой. Молим в Твоето славно име. Знаем, че ще имаме всичко, Господи,
каквото имаме нужда, Ти ще снабдиш, Господи. Алелуя. Най-светия е живота Ти, с Теб говоря, ще стигна светлина. С Теб говоря, ще стигна светлина. Добре дошли. Имам канара една, на която стоя. Под краката ми сега имам здравина. Имам канара една, на която стоя. Под краката ми сега имам здравина. И цялата земя, и всички небеса, искам да залея с твоята любов. И цялата земя, и всички небеса, искам да залея с твоята любов. Бури ветрове налитат срещу мен, моя Бог е пазен свет и дяволът е поразен. Бури ветрове налитат срещу мен, моя Бог е пазен свет и дяволът е поразен. Моя Бог е пазен свет и дяволът е поразен. Цялата земя и всички небеса, нищо нечисто в името на Исус. Ти си Господ, който благославя в сила на благодат, в повече и в святост. В сила на свои храни. Ти можеш, ти можеш, ти можеш. Моля всеки един, който влиза в този въпрос, нека да бъде благословен. Дом на радост, дом на сила, дом на възстановяване. Виждаш ли, стая на стая, сила на сила. Нека да бъде на това място, защото ще бъде всичко. Никаква мизерия, никаква слабост, никаква немощ, никакъв може недоимък в аз всичко това, което ти си казал. Да дойде с сила и с благодат, и както казва Твоето Слово Божие. Аз не ви давам така, както ви дава света, но ви давам чашата да се прелива. Нека чашата Божия на тия млади хора да се прелива. Защото ти даваш изобилие, ти не даваш както човек да дава. Но ти даваш Боже, така че да достане да бъде пълна и изобилна Боже на силите. Благослови ги, Татко, и моля Те от сила в сила, от благодат в благодат, Господи.
от поколение в поколение ти да бъдеш с тях. Изпрати ангелите си, Господи, на силите. Изпрати херовимите си, Боже, там където са. Изпрати, Господи, служебните си духове и нека да бъдат в помощ на тия, Боже, които са Твои, които са се обещали, Господи, славни. Да не ги забравя, защото този дом е дом на Тебе, Господи, този дом не е техен дом. Боже, Ти си цар на този дом, Татко славни, и Ти си цар в живота им, Господи. И там, където ние Ти даваме свобода и сила, Боже, не те ограничаваме да работиш. Работи, Боже. Ние Те хвалим сега, ние Те благославяме сега, а Ти работи в бъдеще. В името на Исус, Господи, вярвам, че тая молитва е стигнала до Тебе, до Твоя престол, Господи, на силите, защото Ти си Господ, който благославя живота ни, Боже. Всяко добро от Тебе, Боже, на силите, и нищо не става без Тебе. В името на Исус се моли с благодарност. Амин. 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 Бъдете щастливи. Обичайте се. Радвайте се. Защото живота е един миг. Стефчо, вчера бях на 18, днеска съм на 43. Ожених се на 25, днеска съм на 44. И докато се завъртиш, къщата, децата, това, онова живота е семена. Обичайте се. Нека Господ да бъде помежду вас. Във времето, в което живееме, да знаете, че повече лоши хора, отколкото добри. Да знаете, че повече човешки капани, отколкото благословение. Да знаете, че хората, от които най-не си очаквал, винаги са срещу тебе. А вие сте дом поставен на високо, така казва Библията. Дом поставен на високо е поставен да свети. Вие светите, ей! Хората гледаят и викат, ти откъде направи тази къща? Я го знам, Стефчо, бе! Абе, след ли това знам, бе, ти откъде дойде, как направи този дом? Е, така направя. Понеже Господ е с теб. Амин. Дом поставен на високо. Светете, млади. Не правете компромис с греха. Чуж човек не трябва да влиза тук в това място. Не позволявайте чужди хора да идва отвънка, да ви правя раздой. Пазете се, търсете Господа. Нека Господ да бъде между си. Да ви кажа една велика тайна. Няма перфектен брак. Има перфектен Господ. Ако се молите заедно, ако се доверявате повече, ако прекарвате време заедно с Него тримата, тогава ще успешни. Едва ли ви казвам нещо много, брат, не ми казвам. Ама да знаете, така ви благославям. Тройното въже трудно се къса. Защото къща се строи, обаче дом, за дом трябва Господ. Нека Господ да бъде спасен. Обичам ви да благославям. Бог да ме благослови, брат, Сашо, и тебе. Добре дошли! Бог да ме благослови вас! За вас! Нека ме караш се да видим майката. Ето къде се направим една снимка, искате ли? Добре дошли. Давай. Живот
bašto te, Isuse živi nam, kada sam bašto te, sila dodajna, a me te živi nam. O životu si tu te, pikiro mi nam, kada sam bašto te, Isuse živi nam, kada sam bašto te, sila dodajna, a me te živi nam. Искам преди да запеем песен, да поздравя новодомците, Господа ги благослови. Нека този дом да не бъде обикновен дом, но да бъде дом на радост, на любов, на единство, на разбирателство. Господа излее благословение върху тях, върху децата й, да се радва и да бъдат щастливи. Бъдете благословени. Искам да изпеем една песен и да повикам Софи и да благословиме нашия Господ, защото имаме ли Господа, имаме всичко. Софи, може ли да дойдеш само една песен да изпеем?
всичко, имам ли те, имам всичко. Имам ли те, имам всичко, имам ли те, имам всичко, имам ли те, имам всичко. Ще
извикам с мощен глас. Прати ми Боже, победа в този час. Няма да се боя, но ще стъпям на камера. Ще извикам с мощен глас. Прати ми Боже, победа в този час. Алелуя! Когато призовавам името на моя Бог, знам, че дяволът трепери и бяга. Когато призовавам името на моя Бог, знам, че дяволът трепери и бяга. Освежи ме, без те погибам наранена. Моля те, подай ми ръка. От света вземи ме, изми ме, освежи ме, без те погибам наранена. Моля те, подай ми ръка. Алелуя!
нас, нищо от Христа. Беззаконие, върших само злина, но от кръстата Исус ме съзря. Подаде ми ръка и каза така: безценен камък ще те направя, и греховете ти ще завича. Град на високо ще те поздравя, името ти книгата ще пиша. Безценен камък ще те направя, и греховете ти ще залича. Град на високо ще те поставя, името ти книгата ще пиша. Амин, амин, Господи. Окаяна, грешена своя, но душата ми търси изхода. Амин. Но от кръстата Исус ме съзря, подаде ми ръка и каза така: безценен камък, безценен камък ще те направя, и греховете ти ще залича. Град на високо ще те поставя, името ти книгата ще пиша. Безценен камък ще те направя, и греховете ти ще залича. Град на високо ще те поставя, името ти книгата ще пиша. Към мене гледай, чадо ти, към мене ти тръгни. Пътя стар, чадо мое, не се обръщай ти. Към мене гледай, чадо ти, към мене ти тръгни. В пътя стар, чадо мое, не се обръщай ти. Ето сърцето ми, вземи го в ръцете си, нечистото ти очисти, с любов го ти стопли. Ето сърцето ми, вземи го в ръцете си, нечистото ти напълни, с любов го ти стопли. Сърцето ми вика към теб, душата ми жадува за теб. С любовта си ми облей и всеки за теб да живее. Сърцето ми вика към теб, душата ми жадува за теб. С любовта си ми облей и всеки за теб да живее. И всеки за теб да живее. Амин, Господи.
Живота ми дай, аз съм твой ходатай, искам сърцето, на мен не го предай. Живота ми дай, аз съм твой ходатай, искам сърцето, на мен не го предай. Искам те, чадо, за мен, освободи се от мен. Мой си ти, чадо, защо не разбра, кръста ми за тебе броля. Искам те, чадо, за мен, освободи се от мен. Мой си ти, чадо, защо не разбра. Света е студен, не бягай от мен, ще плачеш, чадо, не ще си спасен. Света е студен, не бягай от мен, ще плачеш, чадо, не ще си спасен. Искам те, чадо, за мен, освободи се от мен. Мой си ти, чадо, защо не разбра, кръвта ми за теб се проля. Искам те, чадо, за мен, освободи се от мен. Мой си ти, чадо, защо не разбра, кръвта ми за теб се проля. Каква любов показах на те, със страх и трепет очаквай моя ден. Каква любов показах на те, със страх и очи очаквай моя ден.